Здравейте, аз съм Шадоу Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да струшите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Преди 2 дни качих това TikTok-че и вече е на 38 000, така че ако не сте го гледали, може да минете и оттам и да му цъкнете лайкчето. Остават ни 1800 до 300к. Аз мисля, че до другият епизод на TikTok ще сме ги направили. Ще разберем. Преди да започнем, искам само да благодаря на моите партньори от WinBet и за това, че предоставят моят промокод в техният сайт, а именно HEX. При първоначален депозит може да получите бонус до 100% или 200 лева или евро, съответно ако акаунтът ви е в евро. Нататък бонусите най-вероятно ги знаете, но все пак аз да ви ги кажа. При вторичен депозит бонус до 50% или 50 лева и при трети отново до 100%. Разбира се, вие ако сте под 18 не играйте казино, а ако сте над, тези бонуси важат само за нови потребители. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а сега да започваме. Трамвайчето, леле, майко, Tokyo Drift! Въй! Излезе цялото. Това нещо колко ли пъти се е случвало в София? Леле, майко, искам да се запозная с тази коза, не се ебавам. Има пак ти перфектния език. Честно казано, някои хора имат по-гнусни езици от тази коза. Нищо лично. Как би реагирал, ако вече си влюбен в някой мъж и в последствие разбереш, че е жена? Ау! Ще го зреш на момента. Естествено, лъжата е нещо много неприятно. Можеш да бъдеш приятел. Чакай малко, той може да не те е излъгал. С бившия си според тебе. Приятел не, на здраве и здрасти, да. Как би реагирал, ако вече си влюбен в някой мъж и в последствие разбереш, че е жена? Никога не остави котките ти да гледат аниме. Яба! Уху! Та котка е станала истинска нинджа. Когато Авера ти прави гадна музика, ама не искаш да го загубиш като приятел. Чувствам се добре, само докът е гола и като го забравя се не мога. Ушите ти кървят, но ти се усмихваш и му казваш браво, продължавай. Майка, на 15 септември! Аре, ставай, още първия ден се успа. Аман! Ей, губето такова, няма да те буди през 5 минути, ставай веднага. Оф, мамо, още 5 минути. Георги, облече ли си? Да. О, на мамо, въвеца, бе. Врей, бе! Седметно, бе, пъп. Не, не чува руки. Айде, тръгвай. Георги, чакай ти полея с едно канче навънка да ти върви вода, бе. И се подхлъзне. Общо закъснея, стига. Мълчи, няма да закъснееш изобщо. Айде, майка, мълче. Пожи го поздрави. Нищо ти няма. А така! Полей го! Айде, хвърли шапката. И на 16 септември се реди пред докторския кабинет за бележка. Как жените влизат във водата? Топни, маме, само крачето! А така, лекичко! Лекичко! Сега трябваше да излезеш. Ама целият да излезеш. Дръща с възглавница. А така, дупето са навънка. Ох, помощ, давя се! Край, удавих се. И разбира се как аз влизам. Мале, така си спомням, влязох в един басейн на една вила, навън беше сигурно около 13 градуса. Това даже го имах на стори в Инстаграм. После бях посинял от студ. Я чакайте да се опитам да го намеря да ви го покажа. Брат, знаеш какъв ден е утре? Какъв? Май 16. Утре на даско ли сме? Да. О, брат. Аз ка, брат, нещо тръгна си! Отиви на даскал при Спонж Боб, може да ти е по-забавно. Мисли бързо! Кво стана, бе? Моля, Съжалявам, ама първото нещо, което ми изникна в главата, беше костенурките нинджа. Аз ако ти лепна един юмрук, ще сваля и ще прата на ония свят. Добре, мили! Ще те пата на едно място там. Добре бе, да разбрахме те сега. Когато не си вред. Аз мисля, че на тебе трябва да ти... Не знам. Ти си ли голямо дупа? Голям хуй... не... Спипахме те, ей! Гатча! Бой! Майко мила! Тя вече не знае на кой свят се намира. Милата мишка в очакване на нокаут. Яба! Как ги го пръсна! Ама цялото го лапна. Нормалните хора под душа. Абе, не мисля, че има нормален човек с дрехи под душа, ама окей. Аз под душа. Душата ме изгаря да пусна няколко коментара, обаче просто не трябва. По-добре. Нормалните аз не се къпем с дрехи. Добре. Първия коментар, Евала. Аз предпочитам сияке. Пералня и баня в едно. Разбира се. Изпращал ли си някога голи снимки? Пращал съм голи снимки, клипчета. Е всичко! И ако се появят в нета, най-сетне ще стана известна. Браво! Не съм пращал голи снимки. Да, пращал съм голи снимки. Ами пращал съм голи снимки на Сандев. Защо шепнеш? Не съм пращал голи снимки и съветвам. Само мен ли той ме съмнява? Никой да не праща голи снимки, защото дори това да е между вас и партньора ви, то е между вас, партньора ви и сървърите, през които сте го изпратили. Това не праща голи снимки. Женския полов орган как изглежда? Така и така. А защо го показваш? Аз мисля, че не е виждал. Накрая го отсече много рязко. Хайде да видим какво животно ще не са пани. Патка. Котка. Най-доброто. Добре, че познава животните. Който е станал, не е с нашото клетка. Леле, тя се е обезобразила. Тя взела да тестваме една тротинетка. Така. Чужда. Писет, само че по-стар модел. И доста по-бавна от тази. Мали, с доста по-бавна и това се е направила. А иначе като падна с 100 км в час, само задника си ожули. Баси. Пробай с 200 другия път. Абе, Джо, знаеш какво ще напише на гроба ти, ако умреш преди мене? Студена, както винаги. А ти? Най-после се втвърди. Направо го уби тука. Опитай се да не се смееш. Трудно. Дали ме? Сега ще падна от стола. Той направо се щупи. Яба, това Йети ли е? Ама той се търкаля надолу. Жаба! Или какво беше това? Май беше поничка, не знам защо си помислих, че е жаба. Това съм аз, когато играя билярд. Сега ще падне. Айде, опа! Не, няма да го хванеш. Само на мен ли такива болезни неща не са ми смешни? Аз си ги представям върху себе си. Би ли ударил това бебе за 100 милиона? И следващия кадър сигурно... Нали? Не мога. Очаквах го. Мастурбираш ли? Пак къщата. Не мастурбирам, не. Не гледам порно, не мастурбирам. Понякога мастурбирам. Не. Понякога. Не, това даже не мога да го кажа в изречение. Само това правя. Да, мастурбирам. Ами да, правя го. Човешко е. Да, понякога. Вчера не, но скоро. Няма да си каже. Да, мастурбирам. Каза си. Да, мастурбира се. Почти не, почти не. Почти не. Мастурбирам. Той последния пич още от преди е забил обаче. На тротинетката Емили ракетата стрелно си я кара и стабилно задминава. На тротинетката Емили летящата стои шнуга, фил полетява. На тротинетката... Най-добрата песен за 2022 след вас кожавата. Част от тялото си харесваш най-много. Устните. Днес на въпроси ли ще отговаряме или... Да. И аз ти ги харесвам усите и градите са ти хубави. Няма да го крием. Чакай, къде? Какво? Коя част от тялото си харесва? И тя май не си повярва, обаче водещата да й направи комплимент. Как жена ми очаква да й отговарям? Поръчвам си кафе. Другата ръка лаптопа, така отговаряме и... А! Той е бил по работа. Ето я жената, сега звънна. Да. Хвърляш лаптопа, хвърляш всичко живо и вдигаш. Ако ти си мислиш, че си имал лош ден. Рип! Специално обращение към всички мъже, които казвате, че на жените ни мястото е в кухнята. Е, пичове, изобщо не сте прави. Бе, кой ще изчисти останалата част от апартамента, бе? Специално обращение към всички мъже, които казвате, че на жените ни място... Еми хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!